Здравейте, аз съм Алийския ProBG, по-скоро това ми е първия видеоклип на основния ми видеоканал. Тук сме Тролъра БГ и Илиан. Обаче аз съм написал Илиан Чо. Това е общо клипче и никой не казах и на скоро може даже да направим видеоклип с него за GTA 5. Да, CSGO няма скоро, но скоро ще бъде на GTA 5.